чува, ние сме новите The Masters, новия YouTube канал, ще се радвам да ми гледате клиповете. В този видеоклип може да изиграем батъл. Може да играем батъли. Виждате, аз съм 7 арена. Най-интересният въпрос, който е колко ще бъдем в канала. Сега не може да ви кажа точната бройка, но може би ще си останем двама. Аз се казвам Милан, моя партньор ще се казва Денис. Както виждате, той е голяма арена. 10-та арена е. И ще се радвам да цъкаме батъл с него. Той е тука. Да, здрасти. Аз съм Денис. И той е Денис и ще се радвам да качваме двамата клипове. Епик честове, клан честове и такива. Може да има още един легендарен чест, не знам. И нека да почваме батъл. Както виждате, сега ще ви кажа, той имаше епик чест и в момента играем с него. Неговия акаунт е 10-та арена. Просто на мен ми зарежда по-бавно. Така пусна мускитар. Чакай, че не играем с сколько. Че запал това, Разбрах сега. Така. Стоиш. Даш ли? Да, за нещо. Нищо, голяма работа. Само една чест. Мисля, че с тази игра е GG за нас. Сколько? Тя направо издържа всичко. Мани го това изгоре нищо. Да, ти... Няма да ги ръшкаме. Чакай, пича, ако иска да си бие талара, аз ще го спра. Хора, може да правим някакви чаленджи скоро. Да. Например, скелетен чалендж. Както виждате, ако искате такива поредици да играем, аз нямам против да играя, но той има малък, защото е 10-та арена пича и малко трудно ще се справи. Не ви казвам, че ще прави по цели често опенинг. В смисъл... Няма да бъде от най-лесните, но... Да, все пак... Пишете толкова детайли, че хора харесват новите карти. Които ще излизат. Мега канай да е добра. Не знам вие какво ще кажете, дали са развалили. Очаквам да пишете в коментарите. Кога керяда. Не го да ги има, аз така мисля просто. И това бяхме ние. Ще направим още 2 битки и мисля да това видео да е към края си. О, Голден чест, това е добре. Нека. Айде още 2 битки. Още 2 битки ще направим и да свършим. Така. Първата игра много добре си я свършихме. Както виждате, той има си бандитка. Най-точка още не е отключил. Днеска му се падна Ломбърджак. Да, от ето този ионката ми го натисна. Legendary честа. Да. Аз мисля да почваме да решваме, или? Ами айде. Аз пускам майнер, бандит и рейдж. Аз тук ще го атакувам. Да. Ето И сега, нали като направим една голяма атака от една страна, после пускаме нещо
ще издържим в другата и ето, в Star Wars съм доточил. Може... Сега ще му пусна фаспорт. Не, трябваше да го източи. Нищо. Трябваше тук да го източи. Нищо да ще Беше изпълня. пусна Giant защита. Проблемът е, че няма хора с които да се защитим. Тук може да вземете. Ооо! Тази игра Тази игра ще не е възможно просто да бие. Аде бе, какво направиха тия? Те луда така. Добре, сега последна игра, хора. Да. Защо правим толкова? И това да ще бъде за клипа. Ами като за първи клип толкова. Ако 30 абоната, ако ще качвам 30 абоната, радвам. Може да направим giveaway, ако направим около 100 или нещо такова. 100 и да, 100 точно до 100. Може да правим и влогове, абе... Имаме. Чалендж, да. Да. Ме... Аз съм на 12, той е на 13. Да. Аз тук ще ги потопя случай. Тази окей е много добра. Путка. Ой, изнесе това. Просто не скипнем така нещо такова. Може и други момчета да идват в канала, но ще Хора, ние не сме против нещо като хейтове, защото и ние сме хейтили хората. Да, все пак сме нови в YouTube. Да, и може да си позволявате хейт, ако нещо не сме направили добре. Добре, това е много гадно се получи тук. Пускай хора да идва. Тук ще върши шум отстрани. И принцеската пара. Добре, горе-долу. О, добре, наточихме на стъпената. Добре, обаче сега трябва да пуснеш. Пускай го. Не мога. Киде. Ах, не мога да пусна. Тук май ще има нещо гадно. Тук май Добре, още нищо не е ясно. няма нищо. Опа! Не бе. Нищо. Съм май няма. Пускай. Тази мини тека е много добра. Аз съм много против. Айде поне тук да го вземем това. Аре бе, няма го вземем. Ще го вземе, брат. Да ще взема кашва, обаче. Да взима да ви интересува ли те? Не знам защо, ама тук ще направя една тъпня, ще се защитя с елит барбера. То просто нямаше какво. Аз ще пусна 30 китарки на Марко. Много добре, тук много добре го спряхме. Но къде да трябва да мисля. Както виждате, аре още една битка, братче. Ами айде. Ако и тая загуба, ще видите какви сме слабаци, брат. Ето сега, ако не ми вярвате, 40-та арена изчакай Денис. Покай на хората. Изчакайте. Че моята Clash Royale много забива. Защото естествено си е тъпо. Ето, това е Денислав. Ми хора, мисля това да е за днеска. Няма да мога да изиграя нов батъл, защото много голям ще стане клипа. 10 минути клип. И така. Да. Това беше от нас. Пичове, мога да харесате видеото и да се абонирате за нас. Надявам се всичко да ви е харесало. Ще си правим Facebook страница. Да. Зависи от абонатите и това съм аз, Йоан и Денис и това ще бъде от нас днеска и айде чао!